Здравейте, аз съм Георги от AI Конто. Правим един разговор с първия плащащ клиент от октомври 2025 година, Деница, която има собствена счетоводна компания, управлява определен профил клиенти. Целта на разговора е да поговорим с Деница как е решила да тества агента за първи път преди 6 месеца и какво се е променило от тогава до сега за нея. Така че по-скоро бих искал да дам възможността тя да се представи. Здравейте на всички! Радвам се за поканата моя приятел Георги, с който се познаваме, освен от колеги, сме приятели от дълги години. За мен е много голяма чест и удоволствие, че успях да бъда първата след вас. Която може да ти давай на ти да по-неформално, след това говоря като колегите, да. нали, от офиса. Умеещи и знаещи хора. Ами какво да кажа? Той стана моя най-добър технически сътрудник в работата. Добре. Да, вече след 6 месеца мога категорично да го заявявам. Въпреки че в самото начало бях доста скептична към него. Относно това дали ще успее да свърши това, което трябва да свърши, дали ще го направи правилно, дали няма да сгреши ДДС-то, нали, страха на всеки един счетоводител. Но да, той успява. Успява и го прави много добре. Така, какви са ми впечатленията? Аз съм го изподеляла с Бош, ще изподеля и с вас. Това, което може би е причината, нали, да тествам агента, беше транспортна фирма с голям брой фактури за гориво. Колко на месечна база средно? Ами случвало се да достигнат единия месец си бях постарала да си ги преброя 61. 61 фактури. 61 фактури за гориво тип фискален бон. Да. Колко време ти отнемаш това, ако трябваш ръчно да го правиш или да ползваш някакъв... Часове наред. Аналогичен инструмент. Ами опитвала съм с аналогичен инструмент, но не се получи. Тук става въпрос за отчитане на горивото с количество и единична цена. Да, абсолютно. По материална сметка, с единична цена и количество. Точно така. Което първо губи страшно много време, както казах, часове. И второ, чисто вътрешно, просто изнервящо, че часове наред губиш за нещо, което абсолютно е монотонно. Рутина. Всеки месец едно и също. Точно така, да. И в един момент се получава така, че бюрото не се вижда от купища листи и хартия. Позната... Да, всеки, който реалност в нашия бранш е ясно. За съжаление обаче има колеги, които все още искат да работят по този начин. И е много трудно да приемат нещо подобно, но аз смея да твърдя за себе, че за мен беше едно прекрасно решение. И да, смея да кажа, че в момента, докато ние пием кафе, той работи. Да. Той работи. Как работи? Колко време спестяваш реално от тази фирма, защото ти започна с една през октомври, а вече почваш да добавяш и други фирми. До момента оборота на тая фирма средно, смея да кажа, че е над 200 документа. Сериозна цифра за една фирма. Точно така, да, с няколко МПС-та са, пак казвам, основно горива и резервни части. Което е едно и също. Да. Ами смея да кажа, че ако донесат документите и ми казват кога ще се готова ДДС, аз им казвам най-рано утре. Защото един влиза, телефон звъни, счетоводих ли тая фактура, я чака да се върна да я проверя, нали? Всеки един от нас знае как преминава периода на ДДС. Ами сега ми отнема, смея да кажа, максимум час. Максимум час за тази фирма. И то по-скоро дигитализацията, която сега много голяма част от клиентите ми вече сами се дигитализират документите, което става още по-бързо. Да. Дали ще бъдат изпратени по някакво приложение, имейл или примерно на место ще бъдат донесени с някакъв външен носител. Това вече е въпрос на оговорка между тях и точно на вътрешна организация между нас. Но те, които ни се налага да ги дигитализираме, реално това е времето, което
ми отнема. Но то е, смея да кажа, пъти по-малко от това да осчетоводяваш, да се взираш в ситните букви на дата, номер, контрагент и така нататък. Единична цена, количество. Просто той го върши прекрасно. Добре, ако трябва с няколко думи да определиш как се чувстваш в края на работния ден сега и преди да започнеш да го използваш? Ами, виж сега, факт, че в някакъв момент ние бяхме станали като сладкопланисти. Така. Сега вече ти остава повече време за анализи, остава ти повече време за решения, за казуси, за разговори с клиенти, което чисто вътрешно ти дава по-голямо удовлетворение от работата. Защото нашата работа не е само да направим ДДС-то. Да. Нали, по този начин, аз поне за себе си смея да твърдя, че агента не е, как да кажа, за мен не е на първо място, въпреки че за много от колегите ще бъде конкурентоспособност. Защо? Защото той може да замени спокойно човешкия фактор в някакъв момент, оперативният счетоводител, който въвежда данните. Да. Други го приемат като помощник. А за мен смисъл е друг. За мен смисъл е друг не толкова за повече брой клиенти, а по-скоро моите клиенти да не станат, извинявам се много, бизнес партньори. Тоест да споделяме, да говорим, да решаваме неща, за които във времето са били по-скоро на второ място. Това е за мен. Не, че другите неща са по-малко важни, но смисъла за мен е такъв. Просто удовлетвореността от един ден, който не си въвеждал цял ден фактури, а се вършил много повече същинска работа. Същинска работа, да, точно същинска работа, е правилното решение. Това е. В момента съм включила и други бази с други дейности. За момента да се справя прекрасно. Не ми е създавал проблеми. Значи там по-скоро той е асистента, както го наричам вече, който не е нужно да му обясняваш повече от веднъж. И ако той сгреши, това ще е по твоя вина. Защото ти не си му показал правилния път. В момента, в който той получи правилното решение, между другото много хубаво са описани стъпките, няма да занимаваме сега излишно време да отнемаме на аудиторията за това как точно се настройва. Написано е прекрасно, написано е достъпно и всеки би могъл да се справи, пак казвам, без да има необходимост от някакви, кой знае какви сериозни познания, като IT хакер или каквото и да било. И ако всичко това се изпълни по начина, по който е написан, това е еднократен процес, който той няма да сгреши повече. Никога няма да сгреши, ако ти му покажеш. Не се налага да обясняваш втори път. Да, той тегли сметкоплана, той тегли сметкоплана, с който получават допълнителен контекст. Може би хората, които са гледали част от видеята, вече са го видяли това нещо като функционалност. Добре, на финала на разговора, какво би искала да споделиш на колега счетоводител, който може би е така 5-6 месеца като теб е бил скептичен, съмнявал се, че това нещо ще работи, че ще работи правилно, ще извлича качествено информацията? Ами, моят съвет е да опитат. Да опитат безплатно? Абсолютно. Предлагате с тая възможност, достатъчен период от време има, в който да се тества. Всеки един, който се докосне и види начинът, по който той работи, времето, за което той свършва работа за часове, съм сигурна, че ще заработи с него. Значи продуктът е лесен, достъпен и просто ако искате да избягате от купищата харти, заринати всеки месец, това е варианта. Това е варианта. Все пак живеем в век, в който технологията напредва и съответно ние трябва да сме конкурентно способни, да сме актуални
и да вървим напред. Това е. Да, трябва да се адаптираме. Всъщност това е може би Точно голямата така е, дискусия да. в момента, Точно че голяма така е, част от колегите се плашат, че изкуственият интелект, нали, това, което и ти каза, ще ни замени, но реално нали, счетоводител с изкуствен интелект ще има предимство пред счетоводител без. Абсолютно е така. Тъй като Ние вече имаме това предимство, да, да твърдя. С оперативната работа се справя добре. Така че благодаря ти за времето, което отдели в натвареното си ежедневие. Много приятно. Да. До нови срещи. До нови срещи.